Здравейте! Днес ексклузивно ще е в две части. В първата ще поговорим за това с какви идеи и програми ще се явят две от формациите, които според социолозите със сигурност ще влязат в 44-тото Народно събрание. ГЕРБ и новата формация на Веселин Марешки – Воля. Във втората част на предаването ще ви запознаем с професор Николай Петров, генерала, който управлява Военно-медицинска академия. Ще ви покажем добрия пример как трябва да се управлява едно лечебно заведение. Лекарите да са стимулирани с високи заплати, а пациентите да са повече от доволни. Започваме с политика. В студиото ни вече е председателя на партия Воля, Веселин Марешки. Здравейте! Здравейте! Получихте един така добър резултат на президентските избори. Смятате ли, че ще го повторите и сега на парламентарните? Убеден съм, че минимум ще удвоим резултата и ще бъдем първа политическа сила на тези избори, защото всъщност битката в тези избори ще бъде между прагматиците, истинските патриоти, почтените хора и старото, политиците от статуквото, които създадаха най-бедната държава в Европа и най-корумпираната такава. И това е разликата. И който харесва България такава каквато е и обича да живее в нея, ще има един дълъг списък от стари играчи по 4-5 мандата в парламента, по 10-15 години управление. Те са виновни за ситуацията такава каквато и да е, ако я харесват. Избират тях, ако са като нас, които не харесваме това, което се е случило след 27 години преход от нашата любима родина, гласуваме за формация Воля, за да изметем всички тези стари политици и да наистина да направим една просперираща, богата държава на свободни, усмихнати, ведри, достойни българи. Защо обаче решихте да се борите за влизане в парламент? Вие сте се явявали на доста избори, за кмет на Варна, за президент на последните президентски избори, сега за парламент. Просто единственият начин да променим дали собствения град, в който живеем, или село, дали държавата, това минава през избори, където всеки може да заяви своите тези и да потърси подкрепа в обществото. И аз считам, че с това, което сме направили в живота, да сме се доказали като прагматици, като реалисти, професионалисти и смятам, че имаме правото да поискаме подкрепа от българския народ, а в крайна сметка волята на народа ще бъде изразена на изборите. Защото какво право има която и да е партия от статуквото, от тук нататък да излиза да казва каквото и да е. Дали ще е 2000 лева заплата, дали ще е безплатни жилища минали. Преди 2 години или преди 4 години някои от тях са управлявали. Защо не ги реализираха тези неща тогава? Тоест тези формации въобще нямат право да обещават каквото и да е било. Ако все още има българи, които могат да се вържат на подобни обещания, значи си заслужаваме съдбата и ще продължаваме да се живеем в тази мизерия, в която вкарвате. Всъщност днес е конгреса на БСП, на който всъщност чухме доста обещания за безплатно здравеопазване, безплатно образование. Какво мислите вие за тези обещания от БСП? Мисля, че точно БСП най-малко има право да обещава, защото 2 години, ако са управлявали ГЕРБ, предните 2 години управляваха БСП с Станишев, Орешарски, Корнелия Нинова, Цветелин Кънчев и там цялата тяхна дружинка. И ако те са имали каквито и да е било управленски качества, които така сериозни намерения да реализират нещо в полза на българския народ и държава, са имали право и възможност да го реализират. След като те са провалили, и знаете много добре след скандала с Делян Пеевски, шеф на ДАНС, лично, между другото, избран и подкрепен от Сергей Станишев и Корнелия Нинова, сега да излиза Корнелия изцяло в бял, просто мисля, че това е непочтено спрямо българския народ. Тези хора просто трябва да ги оставим в историята, да зачеркнем това нещо. Явно е, че няма как да го върнем, за да го променим, но може от 26 март нататък да живеем по-добре. Но виждате, те спечелиха всъщност президентските избори. Не са спечелили. Те спечели точно това, което сме ние в момента. Не системните играчи. Благодарение на подкрепата на БСП, защото имаше два несистемни играчи. Единият бях аз, другия отчасти беше генерал Радев, въпреки че като подкрепен от БСП, трудно се каже, че е несистемен, но така беше представен в обществото и с техните гласове и на Цветелин Кънчев, на циганските гласове, успяха да го добутат до балотаж. На балотажа беше ясно, че всички са срещу системата. Това ще бъде и сега на тези избори. Но на тези избори няма да могат да изкарат 50
по-слабо известни в обществото генерали, ще се наредят Корнелия Нинова, Сергей Станишев, Борислав Гуцанов, всички тези хора няма как да излъжат обществото, че те са днес. Мислите, че ще имат доста по-нисък резултат от президентските избори? Колкото Цецка Цачева стана президент, толкова и Корнелия Нинова и с Сергей Станишев ще станат премиери. Това просто абсолютно същия резултат. Силен наказателен вод срещу статуквото, срещу тези, които са управлявали България, докато тя е била ограбена. Защото тези хора в нашите срещи с избиратели в цялата страна казват, те надоведаха до просешка тояга. Самите те, специално за БСП, докато върхушката на БСП ходи с тежки лимузини и еде черен хайвер, техните избиратели нямат пари дори за черен хляб. Така че те нямат никакво морално право да излизат пред избирателите и ще се опитат да ги подложат с популизъм, а всъщност основното, което правите в момента да разпродават държавата, като се опитват да си привличат гласоподаватели ако спечелям, ти ще станеш министър на това, ако спечелям, ти ще станеш областен управител. Това е единствено, те нямат последователи. Единственият начин да съберат гласоподаватели, това е като обещават на всеки каквото поиска, защото знае, че никога няма да се налага да го изпълнят. Те никога не могат да бъдат във властта повече. В сезона на обещанията сме, безспорно. Вие какво ще обещаете? От ВОЛЯ? Първо, каквото и да кажем, това е абсолютно реалистична програма, защото аз на всичките наши експерти казвам, не трябва да направим най-добрата програма, но тя да е прагматична и реалистична, изпълнима и то в кратки темпове, защото хората не искат да живеят добре, даже утре. Те искаха преди години, вчера, днес, най-късно в близките дни. Така че ние трябва да направим такива неща, които хората да ги усетят буквално първия месец в нашето управление, третия месец. Подкрепа за младите семейства, това е едно от нещата, които ще ги направим мигновено, буквално в следващите дни от младежи над 21 годишна възраст, защото все пак един трябва детска раждаемост и завършили средно образование, защото държавата го осигурява, т.е. не трябва и неграмотна раждаемост, трябва да бъдат подпомагани от една страна за първо, второ и трето дете с минимум по 1000 лева. От друга страна с жилище... Еднократно ли това? Еднократно, да, при раждането на детето. При сегашните разчети 1000 лева с възможности това да расте според това колко от кръците в държавата ще успеем да изгоним и да върнем парите в държавата. Жилища, и вижте голямата разлика. Корнелия обещава ниско лихвени кредити на жилища. Ти като му го продадеш на 1200-300 евро, оттам нататък каквото и да прави, той дори и ниско лихвено не може да го изпълни. Не само не ниско лихвени, безлихвено изплащане на 10 години, държавата ще осигури жилища точно на тези хора, младежи над 21 годишна възраст, млади семейства, на жилища на цена от 300 евро. 300 евро за 10 години безлихвено, при апартамент от 60 квадрата се получава 150 евро на месец. Това всеки човек, който се е завършил все пак образованието, семейство, тръгне на работа, може да си го позволи. 300 евро на квадратен метър, безлихвено за 10 години за млади семейства. Заплати, пенсии? Преди заплатите и пенсиите трябва да помислим много бързо за малкия и среден бизнес. Защото без малкия и средния бизнес не може да има социална политика, не може да има пенсии, а всъщност те плащат и заплатите. Малкия и средния бизнес какво иска? Той по принцип иска държавата да му помага, но в днешна дата толкова са обезверили хората, че казват поне да не ни пречи. Ние казваме, че държавата не само, че няма да пречи, ако ние сме във властта, тя ще стане роб, първи приятел и помагач на малкия и средния бизнес. Отпушване на всички процеси. Не са толкова сложни нещата, които ги иска бизнеса. Просто дори е достатъчно да не се пречи. Така че няма да има рекет, бързи действия за всяко нещо, от което има нужда в административен план, защото в крайна сметка ние отиваме в една администрация, ние като бизнесмени не сме длъжни да разбираме от тези неща. И това, което всички го обещаваха през тези години, ние ще го направим. Отива, подава си документите и някой чиновник ще обикаля вместо него по всички етажи да събира подписите, за да може на следващия, последващия или на деня, в който трябва да се издаде съответния документ, човека само да отиде да си го вземе и да ходи да си гледа работата, за да може да създава бизнес, да плаща заплати, да плаща осигуровки и да помага за развитието на държавата. Държавата роб на малкия и средния бизнес, въобще на бизнеса и на гражданина на България, защото гражданин дори да не е бизнесмен, той също страда от тази администрация. За каква минимална работна заплата ще се борите? Вижте, доста партии вече заявиха
някакви суми? Не сме длъжни към българския народ във връзка с изоставането. Най-малкото, което е, трябва да се приравним към Румъния. Там видяхте, че е 320 евро. Значи, затова ни казахме, че по най-бързия начин минималната работна заплата трябва да стане 600 лева, която да отблъсне, това е минималното, което да отблъсне всичко друго нагоре. Оттам потреблението. Въобще държавата трябва да се раздвижи нормално. При разчетите, които направихме, и това също е разликата пък от другите популисти, така наречените националисти, крайни националисти, може би и фашисти, обещаваха по 500, по 1000 лева, после на предни избори, на следващите намалиха. Вместо да увеличават, намалиха на 300, ние сме направили разчети за 230 лева минимална пенсия. И сега тези хора трябва да преценят дали да обещаните, но не случили са 500 лева или реалните, макар и по-ниски, 230. Но идеята каква е? Това е крайно недостатъчно. Тук спор няма, нали? Ние въобще искаме и много повече. Но нашата задача е не да раздаваме и да помагаме това, което са правили популисти. И народа го е казал, научи го да лови риба, за да може той цял живот да се храни, а не да му подарим днеска 1 килограм риба, да хапне и утре пак да се надява на помощ. И ние ще създадем възможности за много хора, безработни или хора, които просто искат да се върнат на село. Ще има безлихвени, даже не като кредити, направо държавата ще предостави примерно едно малко стопанство и с приходите от това стопанство човека първо ще си получава добри доходи, ще създава продукция и ще връща под формата на данъци, ще връща в хазната. Това са много елементарни неща. Аз съм ги чувал в годините като предложения, но никой не ги е реализирал. Не ги е реализирал, защото там няма делавера, няма комисиония, нещо, което е добро за народа. Добре, нека да поговорим сега и за пазара с горива. Продължава ли според вас картела? Абсолютно продължава и към днешна дата във връзка с изборите се опитва да ни мачка много тежко. Стигаме до безобразията, че самите те твърдят, че във всичките тези години милиарди нещо са изчезвали в търговията с горива и не са постъпвали. Милиарди нещо само от това самите те твърдят. Са изчезвали от търговията с горива и никой не ги разследва. А аз, който съм от една година, значи няма как преди 5 години, примерно, този милиард да е дошъл при мене, няма как и сега да е с 2 бензиностанции, нали, пак да е при мене този милиард, обаче цялата държава е насъскана, за да види какво правя аз. Стигнахме до безобразието вчера, в което... Казаха, че продавате на занижени цени и губите наистина, но по този начин подбивате другите. На 26 февруари, неделя, мислих, просто ми съобразих, че февруари е по-къс, мислих, че тогава ще започва кампанията, но заради късия месец реално кампанията може би ще почва 24 или 25, но така или иначе в неделя, 26 февруари, ние ще покажем наживо в Фейсбук страницата ни и във всички телевизии, които са готови да го излъчват. Ще сключим договори, където ще покажем точно стотинка по стотинка с колко е ограбван българския народ през всичките тези години, за да може всеки един човек сам да си смята какво се случва в търговията с горива и да знае. Тоест не сте продавали на загуба? Абсолютно не съм продавал на загуба, абсолютно с страшни суми са наограбвали. И в крайна сметка на президентските избори дори други хора така се осмелиха, дори и популистично, защото след това забравиха, да почнат да говорят срещу картела в горивата. И дори Трайчо Трайков също каза, че около 2 милиарда се губят там. Това и ние сме го изчислили, че общо от другите всичките грабежи става дума за 8-10 милиарда годишно. Защото ако напитат как ще ги направим тези неща, точно тези 8-10 милиарда ние ще ги върнем в държавата, ще спрем първо ограбването и с тези пари ви е ясно, че с половината и с 1/3 от тези пари даже България може да бъде рай. Просто добре, малко трябва да се спрат кражбите. Каква е реалната цена на бензина в момента? Към днешна дата сега бензин или дизел около 1,85 примерно, плюс-минус 2-3 стотинки. Защо тогава се продава на 2 лева? Навсякъде. Даже в момента го продават по-евтино, отколкото искат да бъдат. Както каза един познавач в бранша, в момента в София трябва да е около 2,30-2,35, но заради това, че предстоят избори, и за това, че във Варна ценица 1,80 и нещо, поддържат цените около 2,15 в София. Във Варна няма цени над 2 лева, така ли? Някъде има. Това е и безобразието, че в един квартал, където съм аз, са под 2 лева, под 1,90, а в другите квартали ги измъчват хората с над 2 лева горива.
Но това е право на избор на всеки. Аз за това се чудя. Сега едно да попитаме някои от нискотарифните превозвачи как продават билети по 4 евро. Просто това е концепция, стратегия. Има нискотарифни магазини, супермаркети, има нискотарифни авиопревозвачи, има нискотарифни други превозвачи. Това е абсолютно нормална стратегия и някакви лъскави бензиностанции да се сравняват с някакви не толкова лъскави, но работещи лоукост, така наречените, просто с снижени разходи. Няма как, те нямат възможност да се преборят с това нещо, но всъщност на влизането ми в търговията с горива, кое е основното? Аз не искам да оправям проблемите и не е длъжен един човек, който и да е той, колкото и да е смел и опитен, да решава всички тези проблеми. Показах само, че го има проблема, защото от всякъде ни казваха, че такъв проблем няма. Показах, че ако сме заедно с целия български народ, може да се противопоставим дори на най-големия картел, и показах, че когато има проблем, държавата трябва да се намеси. Затова нашето обещание е не хората да ми се молят кога ще отвориш в София, кога ще отвориш в Пловдив. А държавата до една година, ако ние сме във властта, до една година ще има ефтини бензиностанции във всяко едно населено място. Във всяка една област на България хората ще имат достъп. Как може държавата да контролира цените? Нали сме пазарна икономика? С интервенции, като има картел, когато има изкривяване на пазара, когато са разбрали, или ги губява, как ги губиха в Румъния. Защо картела не е губен в България? Защо щатите налагат на Deutsche Bank, примерно на други, на Volkswagen такива огромни глоби? Защото държавата защитава интереса на своите граждани, на своята държава. В България обаче някой дребен чиновник за мижави пари е готов да продаде интересите на целия български народ. Говорим за милиарди левове е ограбван българския народ, за да може няколко депутати, примерно, да си разделят по 100-200 хиляди евро. Господин Марешки, аз много ви благодаря за това, че бяхте гост в Ексклузивно.